Шпин Славов очаквахме дерби, но на терена се получи друго. Ами да, това е благодарение на футболистите. Благодарение на силната игра на футболистите, макар че отбора на Интер не е слаб отбор, но нашия отбор се представи много добре. Тъкмо ги поздравих за добрата игра, себераздаването. Това е, аз съм доволен. Очаквахте ли такава разлика, поне в резултата, а и в показаното на терена, реално нямаше нито една опасност пред вратата? Не знае, честно не, тъй като отбора на Интер, така информацията, която имах за тях е, че са един добър, балансиран отбор с добри изпълнители. Знаете, че няколко от тяхните футболисти бяха до последно при нас. Последно се тръгна Даниел Димитров, така за мен добър футболист, имаше място и в нашия отбор. Но той така е преценил, така е направил. Стефан Иванов не взе участие в двубоя и какво е състоянието и на Станимир Андонов? Станимир Андонов започва от понеделник. Има такъв план за възстановяване. От понеделник започва наравно с отбора. Стефан, за жалост, през седмицата, така след един сблъсък на тренировка, има проблем в коляното, но имам уверенията, че понеделник, най-късно вторник ще започне тренировка. Аз съм също много доволен от неговото старане. Видяхте на матч с Балчик, игра на непривичен пост, той е ляв защитник, играе като десен защитник и се справи на добро ниво. Имаш информации, че през седмицата футболистите са взели заплати. Доколко това се отрази? Има ли нещо? Вярно ли е това и доколко се отрази на тяхното настроение и мотивация? Ами вижте, момчетата си взеха това, което са заработили. И апела ме е така да всичко да е точно в финансово отношение, тъй като да не се затормозяват излишно психически, тъй като повечето имат семейства, семействата не разчитат на тях, на тези пари. И моят апел е в финансово отношение, ако има някаква така възможност, всичко да е точно, да могат тия футболисти всеки матч да ни радват както този матч. Казах и ви преди започнем първенството, че моята амбиция, а и тази на футболистите, е да се преследва промоция за Б група, тъй като виждате с какво желание, с какво настроение играят и мисля, че всяка друга цел, освен първото място, не би ни задоволила. Два гола за 16-годишния Дени Филипов днес. Много се радвам за него, за Денис. Имаше и други момчета, които също останаха на пейката и ако имах още с мене, също ще ги пусна, тъй като и Георги Георгиев, и Гюрсел Усман, и дори и резервен вратар имат хубави качества, но се радвам за Дейвид, тъй като има много добри качества. А и исках да съхраня Пешков, тъй като той има така и проблеми с адукторите, които реших да му дам почивка, но Дейвид се включи много успешно и така хубава смяна, добра смяна. Много тежка, много неприятна загуба, за това си има и причини. Лошото е, че на последната тренировка в четвъртък имаш много неприятна ситуация, къде се сблъскаха Танер и Радослав Георгиев и не бяха пълноценни, един не можа да вземе участие. Другия не издържа и 10-та минута напусна терена. Другото, което е един от основните, още един от основните футболисти, Николай Димитров, е на обучение в София и просто направих страшно много промени и това се видя, че нямаше синхрон в защитните успех на нас. В защитната линия, в отбранителната линия, разпокъсване се играта. Този матч имахме някакъв шанс да се представим добре, ако на базата на тези две тренировки, нали, не сме подготвени много добре физически, имахме шанс, ако си го играем разумно. Но днеска не се получиха нещата. Първото, което е, нямаше предлагане на футболистите към топката, някакво излишно напрежение, което не мога да си го обясня откъде се появи. И тези неща много се натрупаха и в крайна сметка си загубехме заслужено. Пак казвам, много неприятна загуба. Част, че тренирате, нали, не всеки ден в седмица, тъй като накрая физически отпаднах.
Ами да, когато те се понатрупват грешките, второто по време вече започнахме да правим много елементарни грешки поради липсата на подготовка. Директно взимаме топката и подаваме на съперника. Просто много подаръци имаше. Колко принудителната смяна на Танер така ви накара да завъртите отбора? Колко се отрази това? Отрази се много. Значи опитен футболист, къде е за нас, нали, къде е играл 2 години. Го изкарвам. Вкарвам Митко Недялко, който никога не е играл централен защитник или пък е играл много рядко. И нямаме спойката помежду им. А когато играят двама централни защитника, без да са играли помежду си, и видяхте какъв е резултата. Все пак 6 точки от първите три кръга. В това отношение като брой точки доволен ли сте като старт за първите три кръга? Доволен съм от начина, по който играхме, и от 6-те точки наистина, но просто след тази загуба не мога да се израдвам на тия постигнати успехи, които направихме. А като цяло, какво класиране гони отбора на Интер през този сезон? Какви са целите? Целите са да се класираме в първата седмица.